Здравейте хора, аз съм Ербун, ние ще направим на Tumblr, да гейминг и също кажи Tumblr. Значи Tumblr е цял честия булки, по мечове отдолу има и 27 легендарки. Абе, направо е така ще става. Това ще спечели първи един победител. Вторият победител ще спечели тази томбола. Тази. И тази. Така. Няма да има трети победител. Трети победител може да спечели два такива сета. Нека да ги нагласим. Така. И тук ще са. Те ще гледам някакъв филм, тук да видим някакъв филм. Ей така ще томболата. Пуснем си с такива мечове. Ще е тегла на... Не знам колко абоната, но... Гледам бахар. Ти ще е томболата, надявам да ви хареса. Надявам да ви хареса. Забравих да ви кажа, че има много томбола и Давица Гейминг. Така, защото томболата ще е тегла на 27 субскрайбъра. Пишете петка. Запис, ако искате да се запишете, нейма и скайпа ви, за да се свържа, например, аз и така. Да се свържа с вас. Аз бех Уидербос, това беше томболата. Това спечели третия победител и надявам се да ви хареса и томболата, защото трябва да ви хареса май, но скоро ще има фейскам, така, има фейскам и да се абонирате за хака и за мен, за да правим заедно клипчета и така. Очаквайте парите в EnderGod, пак ви казвам, бамнат съм и очаквайте парите в EnderGod и бай-бай, кажете на Баба на YouTube. И чао. Чао. О, не исках да скажа чао.